Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро, вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Продължава борбата с овладяването на тлещите огнища в старото депо за утайки край пловдивското село Катуница. Има ли все още задимяване и какво показват замерванията на мобилната измервателна станция на регионалната екоинспекция? Ще разберем сега на живо Димитър Димитров. Митко, здравей! Като село Катуница, както може да видите и зад мен, мобилната станция за отчитане на вечерите на атмосферния въздух в момента показва пълно безветрие. Тук се усеща все още силна миризма, но задимяването е частично, силно, много по-слабо, отколкото беше преди 24 часа. Продължава сериозната работа по депото за утайки от пречиствателната станция, което тлее силно и в този момент. Оросителна система са изградили пожарникарите, три противопожарни екипа и в момента се намират там. Днес обаче тук в Катуница работят и детската градина, и училището, след като стаите са проветрени, в този момент започва и учебния ден. Няма опасност за здравето на хората, но какви препоръки отправиха от местната власт? Чуйте. Станцията измерва денонощно, доколкото разбрах, 4 пъти са завишени прахови частици, но пак казвам, не е както вчера. Мерките са следните. Ако се усети за прешаване, той всеки един може да го усети по себе си, да се прибират вътре, да не се отварят прозорците и по възможност, който се движи отвън, да се слага маски. Проблема е, че нашите способи, които ползваме обикновено, включително автомеханични стълби, лафетни струници, колегите цяла нощ продължават с лафетни струници да гасят, е затруднена поради наличие на три далекопровода, на които минават и в двете посоки върху пуща. Силно задушлива миризма са усетили жителите на близкото село Ягодово, както и в жилищния квартал Тракия на Пловдив. Продължаваме да следим днес развитието на ситуацията. Благодарим ти, Митко, за това включване. Пожар пламна и в жилищна сграда в Благоевград. Тази сутрин горя покривът на необитаема жилищна сграда в центъра, близо до мола. На място веднага са изпратени екипи на пожарната служба. Огънят е загасен бързо. Не са пострадали хора, не е засегнато и чуждо имущество. Има само материални щети по покрива на сградата. Партиите, които вече е ясно, че влизат в новия парламент, започнаха да оформят линиите, които не биха прискочили в новия политически сезон. Габриел Вълков от БСП Обединена левица заяви в денят започва, че ако изборният кодекс бъде възстановен, такъв какъвто беше преди ревизията, левицата е готова да седе на масата за преговори, но да се говори за коалиция с тях на този етап и при тази конфигурация на силите не може да се говори. Не виждам как с тези две партии, които до вчера променяха конституцията и ни вкараха в още по-голяма политическа криза, ние можем да седнем на масата и да говорим за нещо. Ако можем да седнем и да говорим с тях, ако говорим за връщане на старата конституция, например. Но за коалиция няма как да стане. Но ние сме готови, както казах, да подкрепим конкретни политики. Акцията на полицията в онкодиспансера във Враца е акция по сплашване, така смята адвокатът по медицинско право Мария Петрова. В денят започва тя заяви, че центърът има много дела с здравната каса и всичко до момента, с изключение на едно, са решени в полза на комплексния онкологичен център в Враца. Петрова посочи още, че Общинският съвет в града дълги години е погазвал закона. Припомням, че доктор Григор Домов се разследва от Софийската окръжна прокуратура за източване на пари от здравната каса и недобро управление, от което са последвали значителни щети в особено големи размери. Управителят обаче отрече обвиненията срещу него и определи ситуацията като фарс. Закона за лечебните заведения ясно казва, че управител на комплексен онкологичен център може да бъде лекар със специалност, отделно притежавайки специалност онкология или медицинска онкология. Аз вчера проверих в регистъра,
Доктор Томов има специалност по дерматология, има специалност по социална медицина, има и някакъв курс по здравен менеджмент. Но по закон той няма специалност онкология. И първия въпрос, който аз бих задала на Общинския съвет е, как са допуснали на грешно правно основание, защото прочетох и документите от конкурса, изобщо такъв човек да бъде управител, без да подставям неговите управленски качества под въпрос. Кандидатът за президента на Съединените щати Доналд Тръмп предупреди, че ако спечели президентските избори на 5 ноември, Евросъюза ще плати висока цена. На митинг в щата Пенсилвания бившият президент разкритикува Съюза, че не купува достатъчно американски стоки. Едно от ключовите предложения на Тръмп в предизборната кампания е митото за стоки от Европейския съюз да стане 10%. Ако предложението му влезе в сила, това може силно да навреди на търговските отношения между Съединените щати и Стария континент. Най-сериозни последици биха претърпели Германия и Италия с автомобилостроенето и машиностроенето. Поради повишаването на цените, търсенето в Съединените щати ще намалее, което допълнително ще усложни ситуацията в секторите. Европейският съюз звучи толкова хубаво, толкова прекрасно, нали? Всички хубави малки европейски страни, които се събират. Те са жестоки. Не взимат нашите коли. Те не взимат нашата селско-стопанска продукция. Те продават милиони и милиони коли в Съединените щати. Не, не, не. Те ще трябва да платят висока цена. Сега останете с прогнозата за времето и Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас в 12, когато е началото на обедната емисия по света и у нас. Приятен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.